Бабката каза, че е не. Добре, HD ще купуваш? Не, сигурно ще си купа SSD утре. Ако намерим откъде да вземем директно. Батко има 200 магазина, бе. Ти ли ще ми кажеш, бе, яра, не се отворят много, ей. Не си сменя микрофона, че... Сега сменили са микрофона, бе, точно така, момче. Това вече е класно. Това, къде го изпратиха? Чакай, бе.